развитие и посольства Русской Федерации в Республике България в българских школах организовались ряд мероприятия. По повод 140 години от руско-турската освободителна война и освобождението на България от турско иго, с поддръжката на Министерството на образованието и науката, Министерството на културата, Фонд устойчиво развитие и посолството на Руската федерация в Република България, в българските училища се организираха редица мероприятия. Целый год ученики основной школы имени Свети Кирилла и Мефодия в города Кърджали изучали историю нашего освобождения и русско-турецкой войны, ознакомились с болгарскими и русскими поэтами и писателями, которые писали о боях на Шипке под Плевной и Старой Загорой. Цяла година учениците от основно училище Свети Кирил Методий, град Кърджали, изучаваха историята на нашето освобождение и руско-турската освободителна война. Запознаха се с българските и руски поети и писатели, които са писали за боевете при Шипка, под Плевен и Стара Загора. Прикоснулись к творчеству ряда художников и приняли участие в състезаниях и викторинах, конкурси. Докоснаха се до творчеството на редица художници и взеха участие в състезания, викторини и конкурси. Основной школой имени Свети Кирилла и Мефодия, школа с традициями изучение руского языка. Основно училище Свети Кирил Методий, град Кърджали, е училище с традиции в изучаването на руски язик. Это единственная школа на территории области Кърджали, в которой изучается русский язык с 1 по 7 клас. Това е единственото училище на територията на област Кърджали, в което се изучава руски язик от 1 до 7 клас. Наши ученики знаят, что связь между нашими народами ведет свое начало еще в древних времен,